Здравейте! Знаете ли какво не искаш пробвам? 5 лева дадох за това нещо. Сега ако не ми хареса, сега ще пробвам само едно и ако не ми хареса, просто нека да го видя на студио. Ето така изглежда. Даже беше смачкано. Аз съм много гладна и даже ако не ми хареса, пак ще усетя в хубавия вкус. С чизкейк е. Има вкус на обикновен шоколад. Хора. Това има вкус на обикновен шоколад с ягода. Гледнете. Сега ще коментирам по всяко едно ново видео на Анди Студио. Шоколада ви е фейк, брат. Но те просто са го направили в по-малък вариант и с техната опаковка. Аз обичам такъв шоколад, защото съм го яла. Той буквално е същия. Така че нека го видя Анди Студио. Ще го изям, защото знам, че е хубав. И не е техен, така че не си го купувайте. Само това съм пробвала. И никога повече няма да дам 5 лева за тъс простотия. Чао!